Топ 3 на въпросите за сгради с дървена конструкция. Дървото при пожар. Дървото гори бавно и продължително, предпазвайки носещата му сърцевина от високи температури чрез слоя въглерод, който се отделя. Димните газове от горението му са много по-малко токсични в сравнение с другите строителни материали. При дървените сгради пожара рядко причинява срутване на конструкцията, докато сравнимите стоманени конструкции обикновено се разрушават под въздействието на огъня. Дървото има едно отличително свойство. Дори при температура от 200 градуса Целзий се образува слой от въглерод, който изолира сърцевината на дървото от огъня и запазва носимоспособността на конструкцията. Дървото и проблеми с плесени, гъбички и дървояди. Конструктивният дървен материал е с влажност не повече от 18 градуса. Той се суши в камери при температура 50-55 градуса. При тази температура загиват всички вредици. Импрегнацията, колкото и добре да е положена, с годините се изпарява и намалява ефективността й. Също така, в повечето случаи тя е на базата на химически елементи, които влияят неблагоприятно на човешкото здраве и екология. И поради тази причина в доста държави в Западна Европа не се прилага. 3. Дървото и земетръса. Сградите с дървена конструкция са много по-стабилни при земетресения. Дървената конструкция има много добра гъвкавост и по този начин се адаптира към движенията на земята. Това предотвратява повреда на носещата конструкция. Дървените къщи са по-леки от другите сгради. Това е огромно предимство по време на земетресения, тъй като по-леките сгради са по-малко податливи на щити. В Япония, която е в една от най-земетръсните зони на Земята, основният конструктивен материал е дървото при ниски и средно-високи жилищни и обществени сгради. За повече информация по тези теми и по други свързани с строителството на сгради с дървени конструкции, посетете сайта на Екозит.